Здравейте, слависти! В навечерието на един от най-светлите християнски празници, Бъдни вечер, ще се опитам от името на нашия клуб да зарадваме един славист в района на северо-западна България, или по-точно село Враняк, община Бяла Слатина, област Враца. В момента с моята съпруга пътуваме натам. Каква е предисторията? Миналата седмица получихме писмо в клуба, адресирано до президента господин Венцислав Стефанов, с молба за една фланелка на Славия. На мен ми щукна веднага, че можем да направим този подарък малко по-интересен, по-различен, с лично отношение към дядо Станислав, а именно фланелката да бъде предадена лично от мен. Причината е, че по празниците ще бъда и аз в този район и няма нищо по-хубаво от това човек от клуба да му я връчи. В момента пътуваме натам. Надявах се времето да бъде малко по-хубаво, а именно по-снежно. Снощи завалява мокър сняг, но не е хубав сняг, както всички се надяваме от години да имаме точно по тези светли празници. Ние пътуваме. Адреса беше малко сложен за намиране, но с малко ровене в Google Maps се намери и се надявам да отговаря на истината. Пътуваме. Кратка пауза, за да ви покажа един стадион. Намираме се в момента в Рогозен. Стадионче. Ето, стадиончето на Ботев Рогозен. Така, след тази кратка пауза продължаваме с песента на Орхан Мурад "Дупка до дупка". Пътя е осеян в дупки, но това е положението. Трябва да бъдем внимателни, за да стигнем на време. Вече сме в Бяла Слатина, наближаваме. След малко сме при дядо Станислав. Адресът точно на табелката. Сега ще видим. Идваме тук и проверяваме. Пък да видим, има ли някой, няма ли никой. Това ли е, не е ли? Дом. Номер 4. Даже Джеки не се обажда. Что курит? Смотришь сега? Да. Баунти, там. Добър ден! Добър ден!
Вие ли сте? Къде ходиш? Познаваш ли ме? Да. Познаваш ме. Що не каза, като беше в София? Защо не каза, като беше в София? За какво? За какво? Писал си писмо? За календар. Да, писал си писмо. Ето, връщам ти писмото с 20 лева. Няма смисъл да не ги даваш, няма никакъв проблем за това. Връщаш пари? Връщам ти парите, разбира се, няма да ти ги използвам. Това е моята съпруга. Заповядай една панелка на Славия, случая с номер 23, черна. И тук имаш календари и едно тефтерче да си записваш нещо. Добре. Всичко е много. Специално за тази работа ли? Специално за тази работа. Специално за тази работа сме тук. Ти как си, добре ли си? Добре съм. Поздравете ме. Папа, Внимавай да не паднеш. този документатор там ли? Виждаме. Ще Ами. го поздравя специално от теб. Поздрави на най-много денци. Добре, ще го поздравя. Да не го писах писмо. Да, до него беше писмото. Да. Добре, бъди жив и здрав. Да. Пази се в това време, стой на топло. И се виждаме. Здраво. Пак. Не го очаквам тук, не го подаря. Няма проблем. Важно е Там да че си. си щастлив в амарата. Добре. Айде. Всичко добро ти пожелавам. Бъди щастлив и здрав най-вече. Значи заради мен сте дошли. Да, заради тебе да. Да. Специално заради тебе. Аз не знаех кого да очаквам. Но ми мина през ума, защото беше споменавал. Аз съм най-верният привърженик на Славия. Всички наши привърженици са верни. Ще се обединим, ще сме повече. Айде, весели празници. Поздрави Венци и Любен Тастов. Специално ще ги поздравя. Специално. Айде, всичко добро. Чао. Аре, всичко хубаво и на вас. Така, направихме доставката. Човек идвал няколко пъти до Славия. Седява в Славия, даже на мачове е бил. Оттам го познавам. Там съм го виждал. Знаех, че е някъде от тук, тъй като е споменавал. Но не очаквах да го видя точно него. Тук специално. Трябва да съм честен, минали през главата, но не очаквах. Изненадах се. Ами това е, приятели. Слависти, българи. Бъдете здрави, подкрепяйте любимите си отбори. Правете и малкото, което можете за хората да са щастливи. Обичайте близките си, ценете времето си, всеки един от тях. Светли празници и дано новата 2025 година да ни донесе повече положителни емоции във всяко едно отношение. Само Славия!